Господин Велинов, откривате сезона тази година в България и в турнир с Пловдив в Пловдив. Как видяхте турнира до момента? В момента се е на фаза за полуфинали. Това, което е най-хубавото е, че турнира е с доста състезатели, заседнели за снукър, тъй като паузата беше доста месеци и това лято е повлияло положително на всички. Турнира, мога да кажа, че набра скорост с течение на така напредналата фаза, тъй като в началото така бяха по-слаби двубоите, сега много интересни два полуфинала. Надявам се да видим и хубави кал сенчери брейкове тук до края на турнира. Обзвете, мисля, че добре започва сезона. Радвам се, че почваме от Пловдив. Вторият турнир следващия ще е в София. Така че всичко е нормално. Подготовката едва не е този турнир, както и следващия ще бъде една добра подготовка за PitSeed, което е предстои в България през месец ноември. Именно за PitSeed щях да ви попитам следващия въпрос. Какво очаквате от него? Как върви организацията в момента? Ами, очаквам да бъде успешно, както до сега. Нищо по-специално. Трябва да запазим нивото на тези 3 години до тук, тъй като мисля, че то е добро. Търсиме все още рекламодатели. Чакаме в момента подкрепи от страна държавата все още, както до сега винаги е подкрепила. И ако всички тези неща се случват, върху което работим усилено всеки ден, всичко ще бъде наред. Относно играчи, има ли някой сега още по-известни имена? Всички ще дойдат най-известни. Има изненада и за феновете, всички фенове на Рони О'Саливан, която в другата седмица ще бъде потвърдена. Така че и Рони О'Саливан може би ще посети България този месец. А иначе всички топ състезатели ще дойдат. Обзето на 5 и другия месец ще бъде ясен списък от създатели, които са записали за турнира. Тогава е крайния срок за записване. Предполагам, че около 20 българи ще участват също така на турнира. Тази година беше много успешна за българския снукър. Ивайло Пеко достигна до получи лайфкарт за световното първенство. А защо в момента не го наблюдаваме? Каква е причината? Ивайло Пеков беше на студентска бригада цяло лято на Хаваите. Има малко по-хубаво място от нас. Доколкото видях по това, което си поства във Фейсбук, се прибира днес или утре, така че историята ни ще бъде в редиците на състезателите. Обзор, това е единствената причина. Георги Величко също отсъства, но той е поради лични причини. Мисля си, че нормално, първи турнир, крайна сметка сега почна и учебна година, въобще хората първо се вършат почивки, крайна сметка снукъра в България не е спорт, в който могат да се издържат състезателите, така че винаги ще бъде малко или много на така второ ниво след други ангажименти. Относно пловдивчаните в турнира, ще има сигурност пловдивчани на финала, в момента играе един полуфинал. Как виждате пловдивчаните в снукъра? Как са един от най-успешните? Основната школа. Общо в Пловдив снукъра е развит много по-драно, отколкото в София и другите градове. Така че това е ясно. Бащата на снукъра, Красимир Камешев, достатъчно може да говори за като име за снукъра в Пловдив. Така че много добре се представят. Наблюдава се страхотно израстване от страна на Христо Сираков. Иван Кюпов стигна до четвърт финал и той игра много добре. Сега Илия Главчев играе на полуфинал с Христо Сираков въобще. Пловдивския снукър винаги е бил много силен и в София, взето с изключение на 3-4 състезатели от София, всички най-добри състезатели са в Пловдив. И последно, какво ще си пожелаете за настоящия сезон? Аз първо искам да си пожелая до нова година всичко да наред с PitSeed турнира и с това, което сме търпели, защото това ми е най-голямият ангажимент и най-голямата отговорност и най-много ми тежи на плещите. Сезона ще бъде, аз съм сигурен, по-силен от предния. Пожелавам си Сенчери Брейкове колкото може повече. Има специални награди за Сенчери Брейкове за всички играчи, т.е. направили сме така, че стимула на играчите да бъде да правят големи брейкове, тъй като те са в основата на вдигането на нивото на снукъра като цяло. Пожелавам се да имаме достатъчно финансиране да изпратим всички най-добри, както на световно, така и на европейско първенство за младежи, за мъже, жени и отборно. И общо взето, надявам се, следващото ни да реализираме и така желаното лайвстримване на всички двубои. Работи се по въпроса да имаме 4 телевизионни маси. Надявам се, следващото ни това да е така и така до края на сезона да може всички фенове на спорта да виждат все пак къде е нашия снукър. Имаме договорка с нашия партньор Спортал БГ, които ще излъчат наживо това нещо. Така че това са краткотрайните цели на федерацията и надявам се да успеем в крайна сметка и да привлечем нови рекламодатели, които ще дигне вече нивото и на наградните фондове, въобще на цялата организация на турнирите. Аз също така се надявам много скоро
тъй като работим по този въпрос, да имаме една база, която да се намира в София, но за съжаление няма да е по-лесно, да имаме една база, която да има, да няма кафе, да няма бар, да няма нищо, да има просто 4 до 6 нукармаси, на които да могат да се подготвят всички състезатели, също символична такса месечна, да могат да играят цял ден и да тренират от името на спорта, тъй като за момента малко ли много спорта има компромис с него, имайки предвид, че клубовете, които имат снукармаси, за да могат да се самоиздържат и да могат да функционират, да се плащат наемите и всички останали разходи, съпътстват снукъра с други дейности.